пакет. Призьорите на пета дъска ще бъдат наградени от главния съдия на световното първенство, доктор Радислав Атанасов. Мистер Радислав Атанасов. Пета дъска. First board, fifth board. Трето място. Third place. Александър Ушич, Словения. Александър Ушич, Словения. Пета дъска, второ място. Fifth chess board, second place. Игор Шепелев от Украина. Игор Шепелев, Украина. И пета дъска, първо място. And fifth chess board, first place. Руслан Драганов от Русия. Руслан Драганов, Russia. Призьорите на четвърта дъска ще бъдат наградени от Васил Долъпчиев, председател на Съюза на слепите в България, и Илия Лалов, председател на Българската параолимпийска асоциация. The prize winners on the fourth chess board will be awarded by Mr. Васил Долъпчиев, chairman of the Union of the Blind in Bulgaria, and Mr. Илия Лалов, chairman of the Bulgarian Paralympic Association. И така. Четвърта дъска. Fourth chess board. Трето място. Third place. Mihai Dima от Румъния. Mihai Dima, Румъния. Четвърта дъска. Второ място. Fourth chess board, second place. Евгений Суслов от Русия. Евгений Суслов, Russia. Първа дъска, първо място. And fourth chess board, first place. Яцек Стачанжик от Полша. Яцек Стачанжик от Полша. Преминаваме към трета дъска. Призьорите. Призьорите на трета дъска ще бъдат наградени от госпожа Кристин Бойтелхов, секретар на Международната асоциация по правилно шахмат, и господин Нико Скалесис, първи вице-президент на Международната асоциация по правилно шахмат. The winners on the third chess board will be awarded by Mrs. Кристин Бойтелхов, Secretary of the IBCA, this is the International Braille Chess Association. И така.
Трета дъска. Трето място. Third chessboard, third place. Рене Адиаман от Германия. Рене Адиаман from Germany. Трета дъска, второ място. Third chessboard, second place. Стефан Янджич от Сърбия. Стефан Янджич, Сърбия. И трета дъска, първо място. Third chessboard, first place. Пьотър Дукачевски от Полша. Пьотър Дукачевски, Полша. Преминаваме към втора дъска. We move on to the second chessboard. Призьорите на втора дъска ще бъдат наградени от господин Херберт Бастиан, 12-ти вице-президент на ФИДЕ. The winners on the second chessboard will be awarded by Mr. Herbert Bastian, 12th FIDE Vice President. Втора дъска. Трето място. Огур Денис от Турция. Ugur Denis, Turkey, second chessboard, third place. Втора дъска, второ място. Second chessboard, second place. Станислав Бабарюкин от Русия. Станислав Бабарюкин, Russia. И втора дъска, първо място. Second chessboard, first place. Адам Чайковски от Полша. Адам Чайковски, Полша. Сега преминаваме и към първа дъска. Призьорите на първа дъска ще бъдат наградени от президента на Международната асоциация по трайл шахмат, доктор Чирудата Джада. We move on to first chessboard. The prize winners on first chessboard will be awarded by the IBCA president, Mr. Чирудата Джадав.
първа дъска. Трето място. First chess board, third place. Крис Рос от Англия. Крис Рос, England. Първа дъска. Второ място. First chess board, second place. Алексей Смирнов от Русия. Алексей Смирнов, Russia. Първо място. Finally, first chess board, first place. Марчин Тазбир от Полша. Марчин Тазбир, Poland. Даването на първа дъска. Имаме и 4 допълнителни награди. 3 от тях ще връчим за най-хубави партии, а четвъртата награда е